Ето, че дойде ред и на последната задача от ден 3 на нашето математическо предизвикателство. В нея имаме задача за смеси и сплави, като също както при задачите от работа, така и тук ще дам формули, с които по-бързо и по-лесно може да решавате задачите. Съответно, преди това ще напиша и една легенда, като легендата гласи следното. С К1 ще отбележа количество от първият разтвор. Съответно, с К2 ще отбележа количеството на втория разтвор и така нататък. К3 ще бъде за третия, К4 за четвъртия и така нататък. КФ съответно е количеството на финалната смес, или това е когато смесим всички съставки на едно. За това ще пишем количество на финалната смес. КФ се получава като съберем К1, К2, К3 и така нататък. По този начин получаваме КФ. С P1 ще отбележа процентът или съдържанието на дадена съставка в процента в първия разтвор. Съответно, предполагам, сте се досетили, че с P2 ще отбележим процента в втория разтвор. Изял съм едно Р горе. А PF е процентът в финалният или в финалният разтвор и в крайната смес, която сме получили. Финалната смес. Така. Формулата, която силно препоръчвам да използвате тук, е следната. К1 по P1 плюс К2 по P2 и така нататък спрямо това колко съставки имаме е равно на КФ по PF. Тук сега нека да я маркирам в жълтичко, да се знае. Така, и нека сега да прочетем нашата задача, за да видим какво гласи тя. Така, в съд има 20 литра захарен разтвор с концентрация 30%. Първото нещо, което виждаме е, че имаме К1, което е равно на 20 литра. С концентрация 30%, съответно имаме P1 е равно на 30. Към тези 20 литра се прибавят 5 литра разтвор с съдържание на захар 60%. Съответно имаме К2 е равно на 5 литра, а P2 е равно на 60%. Каква ще бъде концентрацията на захар в новия разтвор? Съответно, това, което се пита, е на колко е равно PF. Даже него нека да си го отбележим в червеничко, за да го знаем, че е нашето неизвестно. Търси се какъв е процентът на края в нашата смес. Така, съответно, КФ, както казах, тя се е получила след като съберем К1 плюс К2 или КФ е равно на 25 литра. Спазвайки формулата, получаваме следното нещо. К1 е равно на 20 по P1 можем да го запишем като 30, може и да го запишем като 30 стотни. Лично аз сега ще работя директно с
30, като може тези от вас, които са по-мързеливички, могат да си го запишат като 30 стотни, да съкратят и да работят, разбира се, с по-малки числа. Не е грешно, важно е просто да спазвате правилно правилата за съкращаване. Съответно, К2 е P, P2 е 60, KF е 25 и PF съответно не го знаем, него го търсим. От тук насетне остава да извършим умноженията и да събираме. 20 по 30, това е лесно, става 60, плюс 5 по 60 е 300, което е равно на 25 по PF. От тук насетне 600 плюс 300 е равно на 900, равно на 25. Само да оправим двойката. 25 по PF. Ще използвам разместителното свойство и ще стане 25 по PF е равно на 900, като PF съответно вече ще го намерим като разделим 900 на 25. Защо го правя като дроби? Ами защото много по-лесно мога да съкращавам, като това, което получавам вече, директно съкращавам на 5, 25 делено на 5 съответно става 5, 900 делено на 5 е равно на 180. Можем още един път да съкратим, като съответно тук става 5 делено на 5 става 1 и 180 делено на 5 е равно на 36, или имаме, че новият разтвор, който ще се получи при смесването на двата захарни разтвора с 30 и 60% е с съдържание от 36% или верен отговор В. С това задачата приключва. Ще се видим отново в следващото видео.